Българска студентка, която получи европейска награда по хирургия за пътя на Елина Тодорова към медицината и успеха, ще ни разкаже нейният учител от Военно-медицинска академия, доцент доктор Ивелин Такоров. Бъдещите лекари на България. Смели, вдъхновени, добри. В ръцете на един ще бъде нов живот. Друг няма да пуска нечия ръка до последен дъх. А трети ще ликува победата за втори шанс. Помагаш на хора, лекуваш ги и даваш им радост и щастие, благодарение на това, че спасяваш техните животи. Тук има доста клиники, които работят на европейско и световно ниво. И те са достъпни за студентите и могат съответно да почерпят знания и опит, да започнат специализации, да се осъществят като специалисти. Искам да стана много добър лекар. Това са Елина Тодорова, студент четвърти курс и нейният първи и може би най-важен учител, доцент доктор Ивелин Такоров. Той е водещ български хирург, а тя бъдещ такъв. Специализантите тук много добре ме приемат. Виждам те как пишат различни научни статии и аз по същия начин исках да се включа в такова нещо. На всички им изглежда много лъскава хирургията от сериалите, операции, нали, динамика. Обаче като дойдат да работят по 12 часа на ден, нали, на доста хора им се вижда непосилно. И съответно намират своето поприще в други отдели на медицината. Аз както постъпих и започнах да доброволствам в тази клиника, наистина се чувствам много мотивирана и още да се развивам. Напомня ли ви по някакъв начин началото на Ели, на вашето начало? Да, напомня ми по отношение на нейния ентусиазъм. През месец май Елина спечели първо място в категория хирургия устна презентация в 19-то издание на Международния конгрес по медицински науки, в който тази година има близо 450 участника. Това е една от най-големите и уважавани студентски конференции в Европа. Това е едно поставено добро начало на нейната кариера, но е едно минимално усилие на фона на това, което те първа ще предстои да положи, за да може да се развие като хирург. Мястото да се развие човек като хирург е тук, нали, в операционната и зад бюрото с четене на стотиците достъпни учебници в днешно време. Елина печели наградата си, след като представи успешно сложна операция, която е наблюдавала именно тук, в първа клиника по коремна хирургия на Военно-медицинска академия. Аз за първи път тогава гледах такава операция. И след като ми се отдаде възможност да го представя това на конгрес, реших, че наистина това е моята възможност. Бях на обмен преди да дойда тук, един месец във Франция, и като се завърнах, след това започнах да идвам тук и мога да кажа, че е даже на едно много по-високо ниво, много повече ми харесва. Тук много повече се обръща внимание на пациентите, лично за тях се грижим, което за мен е изключително важно. Там бях в малка болница в Нанси, Франция. Тогава аз бях трети курс, тък му минала увода в хирургията. Наблюдавах основно тяхната работа, самия подход към хирургията. Това беше там. Тя идва тук вече близо година, нали, в свободното си време. Първоначално ни направи много добро впечатление нейната теоретична подготовка. Елина е стажант повече от година. Вече е имала възможност да наблюдава и как се справят лекарите по време на криза. Със сигурност ми даде голям поглед над нещата, защото видях, че освен тясно да се специализирам в хирургия, винаги ще има нужда аз да не точно да разбирам, ами по-скоро да имам поглед и върху другите специалности, както тук всички бяха обвързани с COVID-а, така на мен също това може би един ден ще ми се наложи. Елина вярва, че бъдещето ѝ принадлежи на България. Аз смятам, че трябва да остана тук. За мен, още когато започвах да уча медицина, си знаех, че ще работя тук. Просто не искам да знам, че в един момент, както доцента е пътувал, сигурно и на мен това ще ми се случи. Тук съм родена, тук съм израснала, всички мои познати са тук и не виждам смисъл просто да отида някъде в чужбина.